Здравейте отново с въпросите и темите, които ви вълнуват. В тази сесия ще се спра на въпроса, който е изпратил Милен Драмдаров, който се интересува от това дали пилотите във Формула 1 не станаха прекалено галени синчета с присъствието на автомобил за сигурност в началото на всяко състезание, когато времето е лошо. Няма ги вече мъже като Сена, Шумахер, какво да кажем за състезанието на Джеймс Хънт в Япония 76-та година, когато стана световен шампион. Пилотите спират в бокса само след 5-6 обиколки, колко минават на интермедия, в смисъл, че формулата е загубила в огромна степен своята привлекателност в началната фаза на всяко едно състезание, тогава, когато времето е лошо. На какво се дължи това, какви гледни точки може да има по темата, разбира се, много широко обхватен може да бъде един подобен диалог. Значи, моето мнение по въпроса е, че заради съображенията за сигурност, които стават все по-строги в последните години, заради факта, че никой във Формула 1 не би желал да има каквито и да са инциденти по време на състезанията, все по-често и във все по-голяма продължителност от обиколки, тогава, когато времето е лошо, има присъствие на автомобил за сигурност. За съжаление, инциденти като този с Жул Бианки показаха, че не всичко и в тази сфера може да бъде абсолютно изчистено, да бъде добре регламентирано. Така че причината за това наистина автомобилите да започват състезанията зад автомобил за сигурност, да стоят дълго време зад автомобил за сигурност тогава, когато времето е лошо, е просто желанието за повече сигурност. Дали пилотите с това стават по-малко мъже, аз смятам, че трудно бихме могли да отсъдим, защото в крайна сметка целият спорт е много различен от този по времето на Джеймс Хънт. Просто човешкият живот, независимо, че атрактивността се губи, смелостта като цяло в модерната Формула 1 няма нищо общо с това, което имаше в миналото. Да, губи се атрактивност, но наистина, може би, трябва да го преглътнем заради това да не губим хора като Жул Бианки. Защото пилоти като Джеки Стюарт, разказваме за това в, мисля, предпоследния ни брой, имат много ярки спомени от това колко много състезатели загиваха нелепо след изключително малки грешки, които сега, да, има пак така едно разбиране, че пилотите в момента правят страшно много безнаказани грешки. Изключвам от преварата в Монте Карло, където най-малкият така проблем при преминаването на който иде от завоите може да доведе до инцидент, но на повечето писти зоните за сигурност са широки, има изключително добри мерки за сигурност, няма тези инциденти, които в миналото са се случвали и наистина пилотите имат просто много по-голяма свобода в това да грешат. Не знам дали това ги прави по-малко добри състезатели от онези в миналото. Така че темата е по-скоро, може би, така гравитираща около сигурността и аз честно казано не смятам, че е толкова ужасно това, че започват с автомобил за сигурност. Да, губи се атрактивност, губи се възможност на останалите пилоти да атакуват лидера в началото на състезанието, но риска е прекалено голям. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.